До няколко дни ще завърши ремонта на компрометирания вследствие на пропадане участък при 4-ти километър на пътя Русе Велико Търново. Там в резултат на обилни валежи през ноември и декември 2014 се получи слягане на терена, което повреди пътната настилка. Пропадането обхвана дясната лента за движение и част от лявата в продължение на около 60 метра. Едва през ноември миналата година пътноподдържащата фирма в област Русе е внесла технологичен проект за извършване на строително-монтажни работи на засегнатия участък. С допълнително задание по договор за текущ ремонт и поддържане бяха осигурени необходимите около 300 000 лева за извършване на цялостно възстановяване на деформирания участък в съответствие с технологичния проект. Реално ремонта започна в началото на март тази година. Първо бяха отстранени всички асфалтови пластове и бе стабилизирана земната основа. В момента продължава изграждането на насип и трамбоването на терена. Очаква се до дни движението на автомобили в участъка да бъде възстановено.